Юли ще ни покаже какво би трябвало да включва една първа тренировка за съвсем начинаещ, така наречената кръгова тренировка. С какво започваме, Юли? Кръговата тренировка, аз препоръчам първо упражненията да бъдат повечето на машини, защото начинаещия, докато придобие координация с тежестите, по-добре да поработи малко с машини първите 3-4-5 тренировки. Защото е по-фиксирано движение. Не е ангажиращо от към да пази някакво равновесие с тези тежести или така нататък. И по-лесно е за изпълнение. Вече с времето той ще усвои другите качества на успешната тренировка и ще може да смени уредите както си иска. Така, защо сме тук и какво трябва да се... Да речем с гръб, нали? Това е упражнение за гръб. Да, сега вече виждаме, че изпълнението от професионалист е абсолютно фиксирано, няма залитане, наляво, надясно. Идеята е тук, нали, примерно, като направи 2-3 серии за гърба, хубаво да загрее, да вкара кръв в мускулите. И самото упражнение, вече както го показахме, може да го види в интернет или да се обърне към инструктора, да го изпълнява правилно. Колко серии и по колко повторения? По 10-12 повторения ще са достатъчни. Това е съвсем за в началото. Да, скачаме на следващата мускулна група, защото цялостно, нали, е кръгова тренировка. Първата тренировка си е кръгова. Така, а след това по какъв начин става градацията? Ти си усещаш кога да увеличиш сериите или? То му трябва време. Даже може би първите 5-6 тренировки ще е на едно ниво, докато се адаптират добре. Нали, вече. След това вече лека по лека почва да увеличава сериите, да увеличава тежестите, да сменя упражненията, да комбинира с самите упражнения. Тук изпълнението е просто елементарно за начинаеш, затова няма какво да обясняваме толкова. Сяда и си бута за гръдните мускули. Добре, за гръдни мускули, коя точно част от градата се хваща в случая? Цялостно. Няма наклон в този уред, няма горна или долна в момента, просто атакуваме цялостно гърдата. Добре, чудесно. Правим 10-12 повторения, 3 серии ще са достатъчно. Добре. Фиксиран уред с свободни тежести. Пак изпълнението няма как да се сбърка просто, няма друг вариант на изпълнение, затова препоръчвам тези уреди. Именно за това посъветва да се започне от машини. Тук също правим 10-12 повторения за 3 серии работни. Ще са достатъчни. Отново виждате пълна амплитуда. Долу нужно ли е да се заключва на някакъв необходим ъгъл ръката? По принцип, всеки човек има различна биомеханика на тялото и при всеки е различно. Тоест при теб вече можеш да си позволиш да пуснеш абсолютно додолу? Максимално си разтягам, да. Колкото повече разтягам, толкова повече мускулни влакна влизат в работа. Комбиниран уред, обаче тук от горна част на въжето използваме с ръкофатката, за да правим трицепс. В случая ти го използваш за задна част на ръката, така? Пак упражнението е по-фиксиран вариант, не е със свободни тежести. Тук идеята е да се работи само от лакътната става, без да мъднем рамената става. А под какъв наклон трябва да си ти? Трябва да си по-изправен или? По-право, изправено тялото и това го разгъваме до нивото на до тялото. Пускаш над гърдата? Разгъване за трицепс се нарича, да. Пускаш над гърдата? Разтягаш максимално и контракцията е додолу. Да, много често се появява такъв мит, че трябва да се пусне до нивото на гърдата. Може, има варианти, има всякакви вариации на изпълнение на упражненията. Аз не ги виждам като митове или като някакви грешки. Това се зависи вече от целите на трениращия. Какво иска да постигнете? Да. В случая ти концентрираш максимално усилието върху трицепса, задната част на ръката. Да. С това упражнение работим върху трицепса. Пак 10-12 повторения за 3 упражнения ще са достатъчни. Продължаваме с гъване за бицепс. Да, следващото упражнение е сгъване с прав лост, класически вариант. Тук важното е да не се прекараш с тежестите, особено при начинаещите, да слагат тежест, която ще могат да направят 8-10 повторения, чисти, без да много се люшкат така с тялото и да
правят всякакви други. Отново фиксирано, максимално фиксирано. Максимално тялото фиксирано и пак движението е максимално само от лакътната става. Това е добър вариант. Може малко по-тясно да се фане също, може и по-широко. Каква е разликата? Разликата е да натваря различните глави на бицепса. С тясното се натваря външната глава, късата глава, с широкото, по-дългата вътрешна глава се натваря. За начинаещите просто фата както Цялост. Да, както ми е удобен. Последен елемент от кръговата тренировка. Какъв е той? И сега наблегнахме на горната част на тялото. Това остава вече средната секция, коремни упражнения. Едно коремно упражнение от 3-4 серии по 20 повторения ще са достатъчни, за да може да се движиме после след тренировка. Защо точно този уред? Този е най-лесен за употребата, изолира добре коремната мускулатура, защото може и легна на пода, но там вече тук се фиксират краката и няма как да мъдлят нагоре или надолу. Това е пътеката, на която се бяга. Задължително ли да е след или преди тренировка? Трябва да в началото да има загравка 5-7 до 10 минути примерно с пътечката, за да може да се дигне кръвообращението, да се завърти хубаво, да се дигне пулса и сърцето да почне да работи по-усилено, за да може да направим упражнението по-пълноценно. А накрая препоръчам примерно 15 минути да речеме или 20, за да се завърти по-хубаво кислород в мускулната тъкан и да нямаме толкова много мускулна треска след тренировката. Ако можем да пропуснем в началото или в края, кое би предпочел да пропуснем? Кое е по-важното? В началото или в края? Началото е по-важно по принцип. Загравката е по-важна. Ако е много спешно, вече ако няма време, това може да се пропусне накрая, но е много препоръчително.